Шефът на Руското външно министерство Сергей Лавров определи като несъстоятелни съобщенията в чешките медии, че Русия подготвила отравяне на територията на страната. Коментарът бе по повод публикациите в някои чешки медии, че имало планове руските специални служби да тровят виновните за събарянето на паметника на маршал Конев в Прага. Сега нас ни обвиняват, че се опитваме да отровим някого в Чешката република с някакво вещество, което някой донесъл в куфъра си и че това било известно на съответните органи в Чешката република. Но неизвестно защо. Никой на никого не показва този куфър, заяви Лавров на онлайн брифинг. Преди това се появи информация, че в Чехия уж бил пристигнал руски служител от спецслужбите, в чийто багаж можело да има отрова. Предполагало се, че редица чиновници са взети под усилена охрана, сред които и кметът на 6 район в Прага, Онджей Колаш, по инициатива на 3 април бе демонтиран паметника на съветският маршал Иван Конев. През секретарят на руския президент Дмитрий Песков също не знае нищо за руски гражданин, който уж да е готвил покушение срещу чиновниците. Той определил това като поредната партенка. Напомняме, че на 3 април по решение на местните власти в район 6 на Прага беше демонтиран паметника на маршал Конев който е на площада на интербригадата от 1980 година. Преди това на паметника са се появили оскърбителни надписи, оставени от вандали. След това в местната преса се появиха стати, в които не само за всичко бе обвинявана Русия, но и че тя заплашвала живота и здравето на организаторите на демонтажа.